Така хора, днешното видео ще игра Rivals. Също някакви хора. Надявам се да видя въйто какви яки неща има. Ясно. Нищо. Така, започваме. Добре, ани ще игра с те. Парадокс. Не, моля ви се. Не на тази арена. Оф, майко. Съм много се дразни хора, защото ще игра само Докс. Аз не обичам Докс. В арена аз не обичам арена. Глей се. Нечето ли имаш? Опа, май си. Не, има един. Колко е хора? Това е кампере, това се нарича кампере. С нож зад гърба е са. Аз май ще се купам Horizon Horizon. И давай, той какво ауто има? Как ще умреш от един слабага? Умирай. Не бидай зад мен. Кой знаеш на колко кръсваме? Искаш ли аз да знам сега на колко си? Не! 10 кръв. Хора, стига с това може. Аре, Pay to winner. Не, направо почвам се дразня. Стига само спами с Pay to winner, малък. Ще мъкнеш ли ти, защото ти си пък хоули спамъра? Ще ти кажа на теб крейзи ауто, ти също имаш. Така че не се прави. Ти си пък крейзи плеер. Стига бе! Аманът вече пейто ударе. Ще репортна, не ме интересува. Кой пейто ми дара му? Гачи спамера. Хубаво се игра сам. Ми клякай бе! Ми клякай, че ще на шамароса ми са бе. Пред феновите. Ама писма ми вече от тази тъпа карта вече. Арената. Катя, добре бе. Ще бъда с чакът те. Те ще подкрепи. Ако трябваш всеки удар бе. Не бъде. Къде отиде? Къде ще е? Къде е? Ако преща ебате, видяхте? Писвам вече от спамера, като той не спам. Написано от тебе вече. Написано от тебе, наистина.
ще набия. Андре! Няма да ти помогна да набиш. Усети са. Усети са, защото си за на място. Същността. Крейзи. Играч плеера. Ах, майко, ти сега къде ще бъдеш хваната? Май да спасих дела. Какво смисъл катанта е слабак? Какво ато яма? Никакъв. Защото рейнджер не е като на PlayStation. Да мукваш. Че ще кажа кой бута. 50. Залягай. 50. Ко бягаш ми, страхливец. Да ми дай още 50. Какво? То сте телепортирали? Къй се бе? Много мраза PlayStation плеери. Спасих се. Аз поне един път бях токсик. Холи ауто. Мъквай бе. Мъквай бе, пейто и да. За те побърках всичко е. Мъджалко не се. Нищо добро няма в този тъп шоу. Селф. Направо тази рейва с ме изнервя. Господа съсъл. Умирубах си те. Попкорн физуру. Така, ай. Първи бях. Направо може би си само вашите карти. Как ще ме спомня с пиара. Като много знаеш. Гледай си работата. Къде си, бе?
André. Snoop. Glitch. Ne? Ne? Naćpiara mi. Разкарай се от тук, ама от теб. Разкарай се от тук. Кога пища, бе? Слабак малък. Малкия. Време е да спиш. Пише, будка. Кампюе. Ей, сега ще виж. Не може да се не отгледа. Ама аз ви чух кампен. Няма да ти го простя. Нещо ще да разсърболите, ще го поправя. Ай, стига, играй с снайпера, слабак. Наистина си голям слабак. Няма вече да си го простя. Вече сериозно ще играеш, защото вече се оставам 3 игри. Повече няма да се оставам. Окей, бро. Айде, бе! Ей, ти ме ли ползваш, да репортнай се, бе! Кво? Читър, ама вече от читъри. Писам вече. Писам от тебе. Всичко ми се няма възможно. Държите малко тъп. От мен. Чао.